Така беше и началото на матча. Айде, Марат! Трябва някаква маска. Айде, викай! Айде, момчета! Успя сега и гледай. Не мога сега. Да, бързо. Във второто са почава. Да, бързо. Това малък пластик. Не, 11. Още по-добре. Не съм връзал. На мен момичето ми е много големо. Не си спомням как съм я връзвал като малко. Издърпаш косата. Той да бим гола. Той! Пробай! Нищо, добре, браво! Дай, гледай, ма. Той ли е най-добрият? Не е най-добрият. Това е много операция. Да. Това е пръв. Там лично. Кой бе? Значи жадни няма да останаха. Браво. Вие сте видели подготвени храна за батуши. Благодаря. Много е добро дете. Много възпитани родители. Не е за вас това път. Вие път. Има и друго дете възпитано. И други има дете възпитано. Не е само вашата. Ма, не пий толкова вода, че туалетата не работи. Стига. Браво, Ивчо! Кой е там? Това не бъде една хубава реакция на бъдете. Да. Това е. Това да види батко ти какво направи. Добре, батко. Много е добре. Как спря атаката? Добре, че е той, иначе сина ми не знам ще се пак.
На тук, на трябва от тази врата вкараме, не там. Гранична, не там. Не бе, червените там да вкарват. Не, обратно. Това е нашата врата, бе. Това там е твоето. Това е твоя си. Там е, да. Браво, бе, Дани. Много е добър пас. Много е добър. Газ! Дай, бе! Казах ти. Давай, давай! Давай, бе. Ако пеня в гора, Браво, Дани! Браво, Дани! Браво, Дани, айде! Точно така. Това е без диск. Не мога да повярвам. Толкова възпитано дете. Объркал се, не? Искал е друго да кажа. А като има топка, мълчи сега. А почакай топката само. Браво, момче! Браво! Леле, разпокаха тази топка, заеби. Браво! Добре, Ивчо! Идва! Браво! Браво, дай, Дани! Дай! Ей, зазна. Добре. Добре, виж. Кой има топче? Това не го казва. На бутонките. Това се казва бутонки. Не, бе, топчета. Само да не те чуй, че... Не, бе, Станка, бе! Браво, момче! Браво, Нешев! Ева, само батковците викат, не са. Мария, виж!
Дай го тук на сушено, Иване. Дай се на сушено тук. Пазия, пазия. Идва за тебе. Добре, съдя, не, дай картон за конец. Аре! Нещо натъча. Че издържава? Еми да. А той вика, че издържава, а те продължиха да играят и ще карат на гол. То не слизате, защото е издържава. Много напрегнат, че спешиха на птиците. Хайде тук, Журемиш. Да. Браво, бе! Пас татка! Не!
Ай сега коридора! Свия! Свия! Не такова стане, той навътре малко там, значи не точно ли контрол. Bravo, kratka. Не. Това няма нищо. Не има шанс. Дай, Ивчо! Браво! Ей! Браво, Ивчо! Капитан, имаш ли? Айде бе! Еле! Какво ви свири са? Бута го с двете ръце, не че нещо, ама...
Не може да изкараме топката. Не бе, не можем да стигнем до ситуация. Гледай, че само там е на статично. Ай сега дълга. Браво, Заха! Браво, Заха! Хайде, бе! Браво! Хайде, момчета! Честане! Готови са! Хайде, нема нога! Винаги мога да научим нещо. Това от вчера. Това вчера го бъди. Вчера. Да. Това е нов. Да, да това казвам. Винаги мога да научим. Има. Браво, момче! Айде сега! Гледай го тук, бе. Тука. Така скива на него. Иво. Давай! Браво, Вали! Айде, готови са! Браво! Айде! Хайде! Мария! Не ме кай да викам и бито. Ще лъже! След малко ще те кача в колата и там ще... Айде, идвай! Ама там не може. Е при баща ти ходи. Е при баща ти вече. Чуваш ли? Хайде, момци! Назад. Ивчо. Стана след малко. Браво, Алекс! Хайде! Хайде! Хайде, Заха! Айде, давай! Хайде, бе! Гол! Гол! Хайде, бе! Хайде, бе! Браво! Това е прави удар. Разги, бе! Значи аз съм показал ви. Разги! Браво! Не има нога. А ти каза? И това е. Свири край. Че има имало. Аре, не обали децата, че растиват. Ивка, изпусна гола, бата. Видя ли го? Добре. Браво! Хайде, момчета! Хайде! Браво, Заха! Ти! Хайде, готови са за втори! Браво, Миляно! Хайде, Заха! Браво, бе! Не е ли наш? Ей! Браво, момци! Айде, момчета, още! Аре, почват да работят. Що преди какво прави?
Е така, значи е така някаква, нали, да няма проблеми, иначе... Браво, бе, Кала! За тебе! Браво, бе! А, 4! Ей! Браво, браво, браво! Браво! Браво, момчета! Защо, бе? Сам беше. Много са си изпотили. Са си изпотили мотрите. Едно ме намерте. Браво, бе! Е! Браво, Влади! Че ще станат прасета, това е... Това е начин да само се спорят ябълки. И аз не мога. Браво! Браво, бе! Хлузга се вече. Дай стъпка, стъпи, бе! Тук не едно ли нямаше да съда, ама лошо. Вратар! Ей, ти стръпнах. Да. Браво, Матка! Браво на вратарчето! Дай! Браво, Емилиано! Хайде, момчета, хайде смело! Браво! Ай, нема нога! Борда! А поди нема нога. Нема нога! А, така. Не. Аз такъв удара на ватката не е сериозно. Модерни си. Тук дедето на нас тогава само се ние един бадем не сме намерили. Само филма. Само се. Ей, не знам. Мама е било още тук, като си Бил вчера. Ама искам да сложи поне някъде. Да, не нема мишта. Опитай. Хора, ако има на нещо го закачете отгоре, да може да се знае. Браво, бе, Кала! Нишо, браво! Нищо на безник! Браво! Его батко ти. Да, бе. А бъде батко ти беше втори номер? Да. Да, па моят син е номер 1. Там вече нема спор. Там нема спор. Засада! Спокойно. Аз ще я маркирам преди съдята. Мари, ти избега от мен. Защо бързате, бе? Ама, а за къде бързат? Аре бе, защо гледате, бе? Еле!
сами и го гледаме. Хайде, момчета! Браво, Коте! Браво, дай! Дай, влизай! Хайде! Дойде. Добре, браво. А дали има толкова вода, тук да си скъпа? Дано има, че не знам. Да. А то няма вода. Сетих, те са къпани към мен. Да. Мале, то поувеличи заеби. Вземете топката, бе! Спокойно, Макси, сам! Нищо, айде! Ама нема хлъзга на много. Ще трябваше напред. Нема, то се парзаляно. Браво! Наша! Абе! Абе, госпожо! На другата страна, бе! Госпожата... Госпожице, застанете защо? Добре, извинете. Аз съм се объркал. Ти така викай, да видиш как другото пак ще слуша. Ясно е. Добре. Госпожице! Нали? А състави си лошо мнение за мене, нали? Дейва. Изнесете играта, бе! Хайде! Дейва. Да, бе. Засада! Браво, госпожице! Нема, поправям се, взимам си бележки. Отговаря за другия страни, че да не кажеш госпожица. Нема, там ще е лошо, той ще се разсърди. Браво, бе! Браво! 10 минути. Браво, айде! Айде, бъдче, врати! Добре, айде! Браво, ми! За тебе внимай, Саме! Браво, момче! Браво, Дави! Браво! Браво, госпожице! Айде, момчета, 10 минути има още! Това е тъчното.
Прибирай! Еми. Браво, бе! Хайде, двама сте! Хайде, двама сте, бе! Добре, добре, момчета, браво! Нищо. Там, ела тук. Те, че спрат да следват въобще. Да не те фане тук. Ако дойде тук, да не те фане. Няма. Деме да дойде тук, край. И стръпнат така. Почвам се не да танцувам. Дента бачи как се кара. Това не е пътя, бе. Мале, ние наприхме контратака! Дай, бе, момчета, каква е тази контра, бе? Хайде, Жоро! Браво! Айде, бе, момчета, не може от корнер да им правим контратака, бе! Нищо, добре, айде! Ама това нали от корнер, а там да им правим контра, това вече не е сериозно, е! Айде, още 8 минути, айде! Добре, оставя! Абе, остави Платони после, бе. Нали? Нема да павиме. Ай, задръжте малко топката, е! Добре. Отуча нещо! Айде, бе! Добре, браво! Как не го прави това? Малко да се спокоим. Как ти помни кои си? Има още 7 минути. Мале, те са тук много си им забрихме имената. От детската то ще гадища. Майки работи в детската. Бабай. Хайде, бе! Стига, бе! Значи, он е защитник. Нищо, бе! Хайде! Изчисли като защитник, а? Добре игра с топката. Нищо. Не си добро изпаднах. Айде, момчета, още 5 минути!
Е, това е. Айде добавка. Нищо, удар. Удар от там. Браво! Браво! Браво, момче! Каква засада, бе? Каква засада, бе? Там хората на ВАР, имаше ли засада? Много ясно, че ако питаш тези хора, ще кажат нещо. Ама не, там има наши. Да, ама там са нашите. Нема нога. Нема нога! Ние дайте седиме ние добре. Браво! Не там! Браво, Влади! Толкова 5 минути. Дай! Нищо. Браво! Браво! Нема, вече там единия крака тежи 100 кг. Хайде! Нема си, Назар, играй! Добре, ме дигна го 10 минути след това! Има. Ама не да го дигнете така, да го направи. Чека ВАР. Не, може и да имаш, обаче да го дигнете. Между другото, мога да завъртиш камерата, ние да го коментираме мачето. След малко. Ние тук ВАРа ние казваме имаше. Айде, бе! Айде, жени има. Усещам, че жени има. Ами, що не започнат и те, значи нещата са сериозно. Не, ние пробиваме да гледаме. Нема нога. Нема нога. Толкова е очевидно. Дърпат детето. Ето да. Не трябва да го дърпат детето. Дърпат детето. Айде, бебеце, давай! Тръгвай, дрека! Не назад, бе! Ох! Айде, Крисе! Рикчета. Назадна. Не, сега не знае за кой е! Браво на седята! Браво на страничния! Ама знаеш си беше? Очите ли липсат? Сърцето ли липса? Що липса? Само ви кажа, че това 0,10 кг в Париж. Така ли? 0,10. Ага. Чека, концентрираме да му кажа, що да прави. Да. Не сега, кой дава апаратата да дирижира музиката? Еми, ние сме. Централно им дава заплати.
Айде първо, бе! Оскаре. Айде, махайте, бе! Дай, бе, момче! Дай, бе, момче! Дай, бе, момче! Ей! Ей! Една минута преди да падне. Да! Нищо! Ай, последна минута, дръжте! Фърнете телата! Играйте, бе! Браво! Най-после И за нас да се свирили пата, майка. един добър съдия. Имаш фаул. Играйте, бе! Браво! Браво! Браво, момчета!